Добър ден, казвам на всички. ден, казвам на всички наши зрители. Започва поредицата от безплатни предизборни интервюта. Тук в ефира на Радио Софи или по-скоро в фейсбук страницата ни, където започва този лайв стрим. Битката в София, първите в листите говорят, поредността на провеждането на интервютата е съгласно жребия на районната избирателна комисия в София. Времето, с което разполагаме следващите 30 минути, съгласно регламента, подписан между Българското национално радио и политическите партии и коалиции. Както казах, може да ни гледате на живо във Фейсбук или на платформата Аз избирам, която се намира в сайта ни БНР София. Първ наш събеседник сега е Диан Николов, представител на политическа партия Възраждане. Здравей Здравейте! на вас и на вашите слушатели и зрители в случая. И ами, зрители. за да започнем по-конкретно по темите, първо да започнем с една по-обща. Задават се избори на 2 октомври, по-малко от, малко повече всъщност, от 3 седмици остава. В каква форма възраждане влиза в тях и изобщо вашата заявка и желание и намерение какво е? Заявката на възраждане реално не се е променила от последните 8 години, именно да управляваме България. С разликата, че в момента сме много по-близо до тази цел, отколкото когато и да било. Бих казал, че с последните 7-8 месеца в парламента, ние доказахме, че сме последователни. Имаше едно такова. Как да кажа, очакване към нас. Хората искаха да проверят дали това, което говорихме преди да влезем в парламента, позициите, които защитавахме, политиките, които защитавахме, дали ще можем да ги защитим и в парламента, дали няма да се продадем, дали няма да ни притиснат и прочие. И хората смятам, че видяха, че ние удържахме както на натиска, така и всъщност бяхме единствената политическа организация в българския парламент, която в последните 7 месеца защитаваше изцяло прагматично интересите на, на България и гледаше българския национален интерес преди всичко. Смятам, че това ни поставя в доста така добра и силна позиция по отношение на предстоящите избори. Нашите очаквания са да бъдем първа политическа сила, за това се борим. Знаем какво показват официалните социологически проучвания, но те винаги ни подценяват поради една или друга причина, да не влизаме да, в конспиративни да, теории. Да, реално само последната социология показва, че някъде се намирате в рамките на трето-четвърто място, като конкуренцията между вас и ДПС и БСП в рамките на процент. Според последната социология, естествено, тя е доста предварителна. Три uh, седмици преди изборите. Вие казвате да бъдем първи, как обаче смятате, хипотетично приемаме тезата, че Възраждане печели изборите на 2 октомври? Как смятате, че може да управлявате при положение, че парламента ще бъде в общи линии не много по различен от това, което беше изминалия? Да, ако Възраждане са първи, но нямаме да кажем 51%, за да можем да управляваме самостоятелно, ние ще се опитаме да. Така наложим нашите политики и идеи, които са съвсем ясни, те общо взето са за една силна независима България, за нормализиране на отношенията с Русия, за възстановяване на отношенията с Газпром, за референдум по отношение на НАТО, ние самите искаме да напуснем, но така или иначе това е как да кажа, въпрос, който трябва да бъде проведен референдум за него не искаме да влизаме в еврозоната. Имаме такива редици червени линии, от които няма да отстъпим, така че ще търсим подкрепа. Ако някой желая да ни подкрепи и има нашите виждания, тогава може би можем да опитаме да съставим правителство. Ако не, просто няма да управляваме. Аз очаквам, че ще има широка евроатлантическа коалиция, която ще управлява България може би на следващите избори, ако възраждане няма 51%. От... И това ще бъде момента, в който цялото лицемерие на българската политическа класа, не само от последно време, но и последните 30 години, наистина така ще лъсне и ще стане ясно за всички, всъщност, кой дърпа конците на българския политически елит. И тогава смятам, че много кратко след това, буквално в рамките на няколко месеца, възраждане наистина ще предизвика нови предсрочни избори и ще управлява България. Лошото на този сценарий, който описвам, той естествено е хипотетичен, е, че той ще се случи в период, в който ние влизаме в сериозна криза което на практика значи, че ние нямаме това време. Така че много ми се иска на 2 октомври наистина да видя така едно проактивно отношение от страна на българския народ и да гласуват разумно. Сега, ако не се случи, ние ще продължим нашата борба и смятам, че в... много скоро е времето, в което ще видим България променена. От Герб дадаха заявка последните няколко дни, така, в редица интервюта се чуха, че са готови да съставят правителство на мълцинството, при положение, че поне последната социология, да я цитираме пак, дава известна тяхна преднина, но не с мнозинство. Вие нещо такова като идея? Аз не мисля, че правителство на мълцинството може да бъде достатъчно стабилно и да, да управлява и да налага своите виждания и политики по отношение на развитието на България. М честно казано, не, не, го виждам по този начин. Не смятам, че Възраждане може да управлява с 25-30 или 32-35% самостоятелно. Не смятам, че и ГЕРБ могат да го направят. Чисто исторически сме виждали, че правителствата на младсинствата не са стабилни. М това означава постоянни зависимости, постоянно търсене на подкрепа за най-различни за законопроекти и в един такъв момент на кризи това би било по-скоро мъчение. Вижте, възраждане си е поставило за цел да управлява България, но не на всяка цена. Ние няма да направим компромиси. За да управляваме, искаме да знаем, че имаме наистина подкрепата на мнозинството от българския народ и ние вървим в тази посок. Ако сме в момент, в който все още нямаме достатъчно голяма подкрепа, просто няма да управляваме. Тогава ще управляват досегашните партии в някаква най-вероятно широка конфигурация и коалиция и ще продължат да водят най-вероятно страната към по-голямо задълбочаване на кризата. Питам ви не заради друго, защото в изминалия парламент, в който вие участвахте като опозиция, разбира се, не сте отговорни за управлението, но всички партии в парламента все пак са отговорни за случващото се в политическия живот на, на страната и понеже се говорят за едни такива думи хаос, ред в държавата. Как смятате, при положение, че толкова много различия има между партиите, може да се случи нещо по-друго и като много? Аз не виждам много различия, честно казано, между партиите. Техните различия се състоят в това. А, коя личност да бъде на коя позиция. Общо, се това са им боричканията. А и само ако мога да допълня и предположение, че има неща, които, да кажем, имате общи така, неща, които бихте гласували заедно с Продължаваме промяната, с Демократична България, с БСП. Ако има такива, въпреки разликите между тези партии, защо това не може да се претвори като гласуване в а, изминалия парламент? Ние сме гласували всичко, което сме счели, че е в... А... А, така, в синхрон с националния интерес на, на България сме гласували. И точно за това в момента ни обвиняват, че за някакви гласувания сме гласували примерно с ГЕРБ или с ДПС или с Продължаваме промяната или с някой друг. Истината е, че ние винаги просто сме гледали политиката, а не откъде идва предложението или кой, кой го прави и така нататък това разделение те си го създават. Както започнах да казвам, при тях разделението не е по отношение на политиките, по-скоро е по отношение на постовете в държавата. За това са боричканията и караници. Като идеология, всички останали партии а, в парламента, може би с леки изключения по някои въпроси, а, реално те са на, на едно и също мнение. По основните най-критични и важни въпроси за България, те искаха, а, махнаха ветото за Македония, общо взето доста така успяха на, на, едно мнение по отношение на COVID, налагане на мерки, рестрикции, ограничаване на права и прочее. Бяха общо взето всички, почти всички бяха на едно мнение. А по отношение на отношенията ни с Русия, санкциите срещу Русия, създават се криза, която те създадах в момента, бяха на едно мнение. Само ние предупреждавахме още тогава, че ще създадат, създаваме криза и ще дойде този момент, който е сега. По тази тема със сигурност ще говорим малко по-късно, но преди това ми се ще също така да ви попитам, ето да дам пример за нещо, което би могло или поне можеше да се гласува заедно всички партии. Всички казвам, така съм чувал, че са обединени около темата, че трябва да има съдебна реформа, включително и вашата партия имаше такива предложения. Нещо като сериозна съдебна реформа, аз не видях да се случи в изминалото народно събрание. Да, това е пиар акция на американските партии, на едни американски партии, които се борят за власт с другите американски партии, Възраждане веднага почти внесе проекто закон, който целеше точно това, да намали правомощията и да създаде процедура за отстраняване на главния прокурор, без да нарушаваме Конституцията. Закона беше много добре написан, за съжаление, те не искаха да го гласуват. Така че нашето усещане, така, бидейки вътре в парламента и виждайки за какво става въпрос и как а, в коарите, как започват да се случват нещата, е, че по-скоро говорим, че те искат реформа в а, съдебната система, само на думи. Защото, ако наистина това беше тяхна цел, нашото, нашия законопроект, който беше готов и внесен, можеше да бъде вкаран за разглеждане. Но там, знаете че председателския съвет, където общо взето а, партиите, които управляваха, те взимат решения на практика какви точки до голяма степен да се гледат в дневния ред на Народното събрание. И ние за това, въпреки че имаме най-много внесени проекто-закони и решения с такъв ранг, може би около 35, ако не, ако не и повече, много малко част от тях успяха да стигнат до реално до залата и да влезнат в комисии и в последствие до пленарна зала и да бъдат разглеждани. Така че, Общо взето, нещата, с които те се занимаваха, бяха COVID, рестрикции, вакцинации, геополитически въпроси, предателството, което извършиха срещу Македония, провокации срещу Русия, санкции за на кризата. Такива неща се занимаваха. Корупцията аз не видях по никакъв начин да е приоритет за тях. Понеже споменахте на няколко пъти темата Русия, тя няма как да бъде подмината като тема на нашия разговор. Газпром е тема, която в момента всички разбират от нея. Буквално съм учуден как хора с комунитарни образования се изказват толкова компетентно, но това е мой проблем, може би. Вашето мнение, понеже споменахте, че имаме вина според вас за прекратяването на договора с Газпром, но реално и контраргумента и е това, което се изказва като теза, че Газпром еднолично спря този договор и всъщност те са в нарушение. И вижте, света не е черно-бял. Това, което... Аз съм човек от бизнеса и съм участвал в немалко преговори. Сега верно е, че тези преговори там са на доста високо ниво, но горе-долу принципи могат да се спазват. Ние имахме да, договор с и все още имаме договор с Газпром, като поради геополитическата ситуация, сблъска между Съединените щати и Русия, на практика бяха запорирани едни сметки и нашия доставчик на газ, ако бях, беше, бяхме продължили да си плащаме по стария начин, той нямаше да си получава парите. Това, според мен, ако имаме нормални партньорски отношения, е достатъчно добър и валиден аргумент от тяхна страна да искат да седнем и да. Предоговорим нещо по договора. Което не знам защо на всички тогава евроатлантически партии им звучеше толкова страшно. Всъщност знам, защото защитават чужди интереси, но ако гледаме прагматично, България всъщност можеше да използва тази възможност и да каже: Добре, вие сте в нужда, имате нужда да предоговорим определени условия, да уточним методите на плащане и прочие. Uh, ние сме склонни да преговаряме с вас, обаче от своя страна uh, ние нашото искане е предвид uh, високите цени, предвид цените на газа на свободния пазар, да предоговорим по-добри преференциални цени на газа за нас. Тоест можеше да използваме така създават са, ситуация в наш интерес по време на ини преговори. Естествено това, ако имахме самостоятелно правителство, което да гледа нашия интерес. Тогава вече какво щяхме да успеем да постигнем са, по отношение на тия преговори? Божа работа, не се знае, но аз аз подозирам, че а, руската страна най-вероятно би била благосклонна, ако ние не, а, не бяхме наложили санкции и бяхме склонни да бъдем добър партньор, аз предполагам, че в момента щяхме да имаме добри отношения, щяхме да имаме доставки на газ и най-вероятно щяха да са на по-добри цени от тези, които са в момента на свободния пазар. Да не говорим пък и на, за от сравнение с цените, на които ги взимаме след като купуваме от посредници. Така че това трябваше да се направи тогава. Сега ситуацията е малко по-различна, защото след това всъщност българското правителство направи една допълнителна провокация, която беше абсолютно ненужна да изгоним техни дипломати и прочее нещо, което честно казвам, не виждам абсолютно никакъв смисъл. Изглеждаше някакси като тест западния свят да види как Как досиваш... трябва да се процедира за в бъдеще, защото една от вашите и предизборни, включително основни тези, е, че трябва да се седне и да се преговаря с Газпром. Нещо, което обаче не съм сигурен дали е печеливша теза, защото виждаме сега служебното правителство, например, се опитва и то засяга тази тема, но като че ли от Газпром не са особено... Толерантни към тази идея. Ами вече не са особено толерантни, защото не искат да преговарят с амери... американски марионетки на, а... е, служето, правителството се води, че не са точно такива. Ами води са, че не са точно такива, обаче аз не съм сигурен, защото президента в нея една и две ситуации показа, че има така, не знам, не много ясна позиция по някои ключови въпроси за България. Аз не виждам сериозни усилия. Смятам, че ние от Възраждане бихме могли да седнем на маста за преговори с Възраждане, ако управляваме с, при с... Газпром, извините. Ако управляваме естествено, от позицията на държавата говоря. А... Най-вероятно, ще успеем да се разберем, като тук това, което ще трябва да се случи, е, че от наша страна това, което ние можем да им предложим е сваляне на санкциите. От тяхна страна това, което можем да поискаме да ни дадат е сигурни доставки и преференциална цена. Сега тази теза, че доставките от тях не са сигурни, аз не я приемам. Те бяха сигурни в продължение на години и ако ние бяхме запазили с неутралитет в този геополитически сблъсък на една чужда война на практика, чужда геополитическа битка, която се води, аз смятам, че все още щяхме да имаме възможност да имаме най-нормални отношения с Газпром, което ще еш да значи и по низка инфлация в момента, по-лека зима ще ще да ни очаква и така нататък. Така че все още не е късно, т.е. вече сме на ръба, малко е късно, защото тези преговори няма как да се случат толкова бързо, че може би да се отразят за зимата, но така или иначе този въпрос няма да приключи само с тази зима. Ако ние не стабилизираме отношенията си и не намерим доставчици на газ на наистина добри, бих казал, преференциални цени, защото нас пазарните цени не ни устройват. На нас ни трябват преференциални цени. Толкова ли е належаща темата за газа, предвид, че скоро четаха едно изследване, че над 50% от българите се отопляват на въглища и на дърва? Да, ами. М вижте, не. Не знам дали са 50%, това звучи много. Въпросът е. Малко по-дълбок. Първо не е въпросът. Не да претендирам за да... точно, защото да, да, не мога да. в момента да цитирам, но ми попадна такава mm -hmm. статистика. Ду дори и така, да, е, да приемем, че и числото е такова. Ам... Въпросът е по-дълбок. Първо не става гъста, не само за отоплението. Да, 30% от доставките на газ в България отиват, примерно, за топлофикация София, съответно за отопление а, на софианци. Но Имаме една друга част, която всъщност отива в бизнеса и в производството, т.е. използва се от компании, които произвеждат в най-различни индустрии, най-различни продукти. Когато разходите техните за производство се повишат 3, 4, 5, 6 пъти, да не говорим за прогнозите, които са в Западна Европа, че цената на газа на свободния пазар ще са повиши от сегашните цени още 3, 4, 5 пъти нагоре, това би значило, че част от българската индустрия, или поне каквото е останало от нея, ще изпита затруднения по отношение на разходите си, което ще доведе до повишаване на цените на стоки, което води до допълнителна инфлация и така стига до нас, като крайни потребители. Тоест, високите цени на един основен енергиен източник водят и до допълнителна инфлация. Подобно нещо се случва и с електроенергията за бизнеса. Така че не е въпрос само на отопление. Има го и другия момент. Ако хората спрат да се отопляват на газ, те ще трябва да преминат към альтернативни начини. Един е да кажем на ток, където там също има опасност, защото само след две години, според европейската директива от 1 януари 2025, битовите потребители и домакинства също трябва да преминат на свободния пазар за електроенергия. И всъщност тогава отоплението на газ ще бъде невъзможно, защото цените ще бъдат в небесата. Отоплението на ток ще бъде невъзможно, защото виждаме електроенергията за бизнеса колко е скъпа. И тогава ще се окаже, че всички ще трябва да се отопляваме на дърва. С подобни тези около темата Газпром, руската газ и изобщо как да си доставяме газ, доста се доближавате с тези на БСП. Има ли една такава конкуренция за гласове между двете партии? Показват близки проценти социологията. Даже мисля, че вашия лидер в края на миналия парламент по каза, че им взимат от електората. Не знам. Ако им взимаме от електората, това е защото те си предадоха електората. Реално една партия, която, не знам, трябваше да показва някакви по-нормални отношения спрямо Русия, може би, както и трябваше да бъде по-социална, показа абсолютна безпринципност в политиката си и само и единствено за да бъде във властта наруши редица червени линии, които те самите си поставиха и които бяха абсолютно неприемливи Неприемливо беше да бъдат прекрачени от самите избиратели на БСП. Така че от тази гледна точка аз не бих казал, че имаме принципи, принципни такива еднакви позиции, да кажем. Те може би до някаква степен в момента заемат позиции по ключови въпроси, опитвайки се да в по време на кампанията да. Те артикулират общо взето същите неща като вас. Да, само че те до преди 3 месеца бяха в управлението. И ако всички тези неща, ние, които ги изразяваме като позиции, като а, начини за справяне с кризата, те имаха възможност да ги прилагат те бяха в управлението. Какво са промени за последните три месеца и как, как гарантират на български избиратели, че ако сега влезнат отново в парламента и, да кажем, участват в ново коалиционно управление, отново с продължаване промяната и останалите, как ще успеят да осъществят това, което в момента говорят, като само преди три месеца не успяха и те са част от партиите, които създадаха кризата. Така че э, има огромна разлика да э, говориш и да искаш нещо само на думи и всъщност да го защитаваш после и на дела. И точно за това подкрепата за възраждане расте, защото ние защитаваме нашите думи ги подкрепяме с дела в последния парламент. Те правят точно обратното. Така че популизма предполагам, че вече няма да работи. Докато сме още по темата Шистов газ е една чувствителна за обществото тема, но скоро Майк Помпео, бивш държавен секретар на Съединените щати, беше на гости, изнесе няколко колекции в България и каза, че под краката ни буквално има газ, хакинга, изобщо как гледаме на това нещо. И вашата позиция, разбира се. Да, а, първо трябва да се каже, че а, а, имаме решение на Народното събрание от 2012, което забранява всякакви проучвания и добив на шестов газ, а, което все още е в сила. А, на второ място трябва да се каже, че е изключително обидно а, да дойде било той по-високо поставен а, административен служител на американците, който да ни дава акъл в този толкова тежък момент какво точно да правим. На трето място трябва да се каже, че ние нямаме право да си разрушим и почвата и да си замърсим подпочвените води. Тоест дори да имам най-малък риск това да е опасно за Доброджа, ние не би следвало да го правим. Така че нашата позиция е против шистовия газ. Като тук а, интересното е, че на практика аз не чух в общественото пространство да се каже това, което а, реално се случи. Американците дойдоха тук, за да упражнят натиск, а, като те са готови да зареждаме, да ни притискат да зареждаме и да намираме всякакви начини да се снабдим с газ, само и само да не а, възстановим отношенията си с газпроми. Понеже се вижда, че има идва тежка зима и понеже се вижда, че много ще бъде трудно да се справим или може би газ ще има, не е, че няма, ще няма да останем без газ, обаче тя ще бъде на невероятно високи цени, защото ако купуваме през посредници, танкерите видяхме, че тази схема не работи. Какво се случва между другото от туполификация? Там в началото на месеца се породи една такава идея да бъде удържавена един вид. Всъщност, доколкото си спомням, даже мисля, че баше беше изказването, да. че става дума за някакъв частен интерес, който се прикрива. Не знам дали се прикрива, според мен готвят схема, възползвайки се от тежката ситуация. В... С топлофикация, това, което се случва е, че а... тя работи на газ. Съответно, в момента м... това, което събира от крайните потребители, цената, която ние плащаме жителите на София, се регулира от кевър, съответно, приходите на топлофикация са сравнително фиксирани, или поне с някакъв лимит, от друга страна, доставките на газ за топлофикация вече са на много по-високите цени, на които са пазарните в Европа, чрез посредници и така нататък. Българ газ снабдява топлофикация с газ. Топлофикация в момента е задлъжнява на Българ газ, защото приходите на топликация не стигат за да си плати а, на Българ газ. Около 400 милиона лева са задълженията, вече може би 500. Община София няма как да помогне на дружеството си. Българ газ от своя страна пък също задлъжнява на своите доставчици. Там държавата само преди два месеца наложи да даде 800 милиона да финансира Българ газ, за да се разплати, за да продължи Българ газ да има възможност да работи с някакви доставчици и да доставя газ в България. Сега за за август и септември се предполага, че нови милиарди 300 милиона ще бъдат необходими отново да се финансира Българ за да може да се разплати с доставчиците си. Така че това виждаме една дългова спирала, която в крайна сметка според информацията, която ние имаме, решението, което се опитват да вземат Община София съвместно с Държавата и Министерство на енергетиката е да прехвърлят собствеността от столична община към държавата, а държавата вече води преговори с купувачи. И ние тук казахме, че искаме прозрачност. Защото ако някой е готов да покрие общите задължения на топофикация, мисля, че вече са към 1 милиард. Ако някой е готов да закупи, дружество с 1 милиард дългове и да инвестира допълнително в него и прочее, аз знам как работи и бизнеса и как работят инвеститорите. Ако някой ще инвестира в нещо, той очаква най-вероятно поне 5 пъти възвръщаемост в рамките на следващите 5 до 10 години. И тук нашата информация е, че или ще бъде някой български олигарх, това е единия вариант, другия вариант е за чужда компания. И в двата варианта аз подозирам, че след закупуването ще чрез малко лобизъм през Кевър, най-вероятно цялата тази тежест и задължения и прочие ще бъдат прехвърлени върху потребителите на топофикация София. Така че да, най-вероятно се готви нещо. На мен това ми напомня малко на опита за продажба на чест на гинка от Пазарджи, ако си спомняте. Така че следим се интерес какво се случва там, защото е възможно някой да се опитва да направи някаква схема в така създават се кризисна ситуация а, за може би няколко милиарда. Добре, понеже ни остават около 5 минути до преди да свършим, да се върнем на темата изборите. Скоро гледах mm -hmm. едно всъщност вчера, изследване на Market Links, а, където е съпоставено това колко електората харесва даден лидер и колко не му вярва по-скоро. Mm -hmm. И процентите бяха, като започнем от Бойко Борисов и стигнем до Костадин да кажем, всичките лидери да не ги изреждам. При всичките процента, който а, беше одобрявам, харесвам, вярвам му до 20% mm -hmm. максимум, докато този, който беше не одобрявам, не му вярвам, беше 50, 60, че и нагоре. Това не ни ли показва, че по принцип това, което предстои да се случи, защото всеки лидер е лицето на своята партия на изборите на 2 октомври, всъщност няма хората да избират за някой, когото харесват и му вярват и искат да ги управлява, а за по-малкото зло на този принцип, така колкото и грубо да звучи. Да, тук въпросът е, че Последните 30-32-3 години вече създадаха една огромна апатия в българите по отношение на политиката, на политиците, на политическия елит, което е до голяма степен оправдано, защото ние се нагледахме общо взето и предимно на разруха много малко положителни неща бяха направени. Така че от тази гледна точка, всеки един, който влезе на политическата сцена и по някакъв начин започне да се бори като политическа организация, той веднага по презумпция ставайки политик, получава може би едни 50% неодобрение, защото така е, такава е общата нагласа. Това, тази така, генерална нагласа на българите по отношение на политическия ни елит може да се промени само единствено, ако в политиката се появат хора, които това, което говорят, го защитават и на дела, и на действия, и на а, така, дългосрочни идеи, стратегии, а, само а, следват общо за това, което казват, без значение дали са в опозиция, дали са управляващи, дали са извън парламента, вътре в парламента. От разминаването на думи и дела, от там идва недоверието в политиците. И включително и от това, което се случи при Кирил Петков и продължаваме на промяната, дойдоха за заявка с борба за корупция, занимаваха с COVID, предателство за Македония и на отношения с Русия и трите теми, които българското общество не му бяха належащи или общо взето имаше, искаше да случи точно обратното на това, което той направи. Всеки един такъв следващ случай, който се случва в българската политика, допринася за това бъдещо все по-голямо недоверие. Последни минути имаме буквално, кажете ни колкото шаблонно да звучи така, но всеки един такъв диспут завършва с това, защо хората да гласуват за вас и този процес, за който говорихте, апатията последните 30 години, обратим ли Предвид начина по който политическите субекти си говорят и така доста изострената неприязън, която строи от всякъде, включително и от парламента, който завърши. Дами, да, наистина аз мятам, че обратим и това, което виждам и ходих по улиците, срещайки с хора по отворени срещи, е, че Възраждане всъщност започва да връща надеждата на хората, че в българската политика може да има наистина свестни и нормални хора, които държат на думата си и не се отмятат. Смятам, че точно за това връщаме надежда. Процесът ще бъде бавен. Няма да стане за една-две години. Но аз виждам, че наистина върху нас пада една така огромна тежест и имаме доста сериозна отговорност, защото много хора ни вярват. Така че силно се надявам на 2 октомври да на с номер 14 и оттам нататък пък ние сме вече поели ангажимент, смятам и до някаква степен доказали, че не се поддаваме, не се огъваме, не се продаваме и ще продължим да защитаваме същите идеали и ценности, които сме показвали и до момента. Буквално с две думи, като за финал, вас какво ви мотивира да се включите в политиката, понеже говорим за продължаваме промяната, те влезнаха с един така бизнес профил и винаги тук му изниква на обикновения човек въпроса, защо един човек, който се занимава с успешен бизнес, ще му е да се занимава да влиза в политиката, тук буквално в рамките на една минута, ако може да го синтезира. Личният ми мотив и причина на... Занимавам се с бизнес вече повече от 10-13 години. В началото на кариерата ми видях нагледно с очите си как Борисов и Бухалки на Борисов рекетират партньори около мен и хора, които цял живот са трудили за да създадат някакъв бизнес и да бъдат успешни, или трябваше да прехвърлят половината от бизнеса си, или да така, общо взето, загубят труда си за последните 30 години. Това ми не накара да се замислят, че без значение колко съм успешен в бизнеса, мога да се труда 20-30 години и в един момент да дойде някой като Борисов или Кирил Петков или който и да било и да вземе целия ми труд. Това смятам, че е достатъчен мотив. Това беше Дян Николов от Политическа партия Възраждане. Вие гледахте поредното безплатно интервю в формата Битката в София. Първите в листите отговарят.